координираме политиката, ние най-вероятно ще подкрепим вот на недоверие, ако той е фокусиран върху политиката в сектора за сигурност. Това мога да кажа. Независимо от вносителя. Да. Нали това беше темата на разговор? Не, аз мисля, че няма да има друг вносител, ще има едно събиране на подписи. Ние очакваме предвид полицейския произвол и нарушаване на човешките права по-предна позиция да имат Движението за права и свободи. И специално господин Местан. Не, казах не. Ние не сме вносители. Не, не сме вносители. То, който е вносител, той пише проекта за решение и мотивите към него. Ние нямаме искания към тях. Нямаме. Днеска получихме вече черновата на вота. Само в пленарна зала ще гласувате за отстраняването на света. Ще гласуваме вот на недоверие най-вероятно. Разбира се, ще има заседание на Синята коалиция. Това е много отговорно решение, но това са ни нагласите. Какви условия не бихте гласували, след като казвате най-вероятно? Ще гласуваме вот. А премиера пита, защо сте ги излагали, че ги подкрепите, след като сега ще гласувате. Знаете ли, вие сте, според мен, в някакъв смисъл подведени от него, защото трябва да прочетем внимателно какво каза Бойко Борисов, когато отиваше да прави правителство. Той каза така, аз ще направя правителство, да ме подкрепя, който иска. Това е съвсем друго на това, което сега в момента му се струва, че е говорил тогава. Той каза, аз ще направя правителство, да ме подкрепя, който иска. Не е казвал друго. Тоест, вие нямате никакъв. Не е казвал, аз ще направя правителство, те ми обещаха, защото те ми обещаха да ме подкрепят и така нататък. Сега, аз разбирам, че човешката памет е избирателна и се стреми тези неща, които не изнасят на човека, нали, да ги забрави и да представи нещата като случили се по друг начин, но все пак това има граници някакви. Така че спрете с този въпрос, не се подвеждайте повече, то е толкова очевидно. Просто отворете старите вестници и ще видите какво е говорил самия премиер. А как се разграничат от БСП и ДПС при гласуването? Ами аз този въпрос, да ви кажа, за мен не стои. Този път не стои, защото гледаме мотивите. Мотивите или имат конкретно, фактологично, сериозно съдържание и в този смисъл се уважават мотивите, или мотивите са мъгляви, неясно, оценъчно формулирани, за тях няма убедителни факти и доказателства, и тогава гледаме кой интерпретира по този специфичен начин политическата реалност. Тъй като в момента това, което съм се запознал, мотивите са почти пълно повторение на това, което бяха мотивите нашите за снемане на доверие от Цветан Цветанов, ние ги възприемаме като отговарящи на фактите и на политическата реалност. Тоест, в този случай не е валидна философията да гледаме от кого идва оценката и позицията, а гледаме дали отговаря на фактите.